информационната табела, къде за мен данни са открити. Къде се намери информационната табела? По каква европейска програма е това? Там в началото на това на града имаше на едно място, тук пак не се виждате, но в началото... Това е по европейска програма? По европейска програма за рехабилитация на водоносна мрежа, колектор, който отива към някаква пречиствателна инсталация. А вие сте фирмата изпълнител, така ли? Не, ние сме подизпълнители, като фирмата изпълнител е там в началото. В началото? Значи на светофара... Да, вие къде сте? Моля? Кой град сте? Не сме тук. Ние сме от Сапарел баня. Павел баня? Сапарел баня. Сапарел баня. Как се казва вашата фирма? Аника 06. Аника 06. Добре. Вие сте подизпълнител по европейска програма. Тук има ли табела някъде влезе? Мислям, че там, където се влиза от градата. Там няма от Левски. От Левски. Или долу. Добре, благодаря много. Живи и здрави! Здравейте, скъпи приятели! Намирам се в град Павликени. Ето информационната табела. Погледнете само какви проекти са правили тук. Обща стойност 31 милиона 157 хиляди лева 608. Изграждане на хъб в Събов, довъртящ колектор и прилежаща инфраструктура в град Павликени. Мога да ви кажа, че градът целият е разкопан и е в абсолютни руини. Тук кмет е от БСП. От 2012 година до сега са усвоени проекти за над 150 милиона лева. И ще ви кажа, и тук е най-съща схемата. ДЗЗД ИСА Инвест Павликени, град София. Фирми на картела, хунтата и върхушката на БСП. Тук работните заплати са не повече средните за града около 400-450 лева. Погледнете в едно населено место, където заплати са 450 лева средни, какви милиони се харчат за инфраструктурни проекти и сега ще питаме какви заплати вземат работниците по тези проекти. Много интересно, гледайте. Искам да ви питам, доволни ли сте от заплати, които получавате? Колко вземаш на твоя заплата, каква е? Средно за България е на 500 ля, 600 ля. Да, почти са пенсионери. Социални осигуровки плащат? Плащат задължително. Коя е фирмата изпълнител на този проект? Този проект не е ли към тия 30 милиона там, които се платят? 31 милиона. Това ли е колектора? Не само това, той целият град. Да, целият град. Къде се намира тази пречиствателна инсталация? Къде ще бъде? Кой край? А тя е направила, обаче не знам къде сме почти сега. А тя е направена? Тя е направила, само колектора са връзни. И аз само колектора. Вие от тук ли сте? От Павликени ли сте? Не. Вие сте от... Смолен. Да. Смолен? Да. О, къде е това Смолен? 320 км. Сняг в момента. Да, и там ще стигнем. Значи ние сме представители на Народна патриотична партия Промяна. Защото искаме една истинска промяна, която така или не идва вече 25 години. Затова сме тръгнали по всички населени места да показваме какво се върши, как се върши, пък в чий интерес се върши и така нататък. Защото... Ти говорят за промяна, ама няма. Няма, нали? Ние искаме да я доведем вече. Да, някъде. Време е. С бялата лясвичка искаме да дойде. Време е да дойде. Нали? Време е да идва вече, ама... Мога само да ви пожелая приятна работа. По нашия край, който е Русинския, там е надолу Силистър, казваме Колай Геле. Нали те беше? Да, точно. Колай Геле. Да ни късмет. Живи и здрави! Живи и здрави! Този обект е по европейска програма. А така? Да. Защо няма информационна табела съгласно българското законодателство, където да виждам каква е стойността на обекта? Вътре махи на другата страна. Голяма табела така по европейска програма, като пише стойността на обекта. Добре, ще направя сега. Къде се намира табела? Къде е другата на табела? Другата ли остава страна? Да, има. Тук аз знам, че има. Там се върти тук, не мога да я видя. Сега виждам тук спортна зала, басейн, закрит, бъра, точно но няма стойността на обекта. Вие откъде сте? Тук бъде сте,
Къде сте ви? Как му? Аз съм Исак. Исак. Да. Фирма? Те са други, те са други. Те са други? Да. Ти доволен ли си? Ти доволен си от първите, които дадат заплата? Да. Колко през заплата? Аз? Не знам. Взимам. Браво, специално подал като много ти плащат. Да. На 1000 лева? Да. Браво, ти си от първите хора, които ми казват, че плащат върху реалното трудо. Това е много хубаво. Повечето хора дават върху 500 лева заплати. Не. Добре. Да сте живи и здрав. Табелата оттатък, нали? Трябва да има, аз знам, че има. Има табела? Има. Добре, беше много практично. Да сте живи и здрав. И така, направих няколко обиколки на спортния комплекс, на стадиона, в град Павликени. Табелка, на която ние да виждаме стойността на обекта, срокове за изпълнение, по каква европейска програма се изпълнява, не виждаме. Да знаем само, че стойността на този проект е над 5 милиона лева. Над 5 милиона лева струва стадион, закрит басейн и няколко спортни игрища. Над 5 милиона и половина европейски проекти. Никъде не виждаме табелка, с която се оказва по коя европейска програма, стойността на проекта, срокове за започване и срокове за завършване. Това е, скъпи приятели, система в цяла България. Защо тези, които са начало на общините, кметовете, общински съвети, укриват стойностите на проектите, които се работят? Ще ви кажа защо. Защото в едно населено место, като примерно Павликени, като Поморие, като примерно във Враца, даже и в Русе, когато видиш едни големи милиони, стотици, десетки милиони и стотици милиони, и когато в джобчето си имаш стотинки, с които си купуваш хляб, нали, срам и позор е примерно за това, че стоят адски много пари и тези пари не стигат до народа български, а стигат единствено и само до фирмите на картела и върхушката. Няма значение коя е тя, дали е БСП, дали е ГЕРБ или е ДПС. Те са едно и също нещо. Това е почва, ако не знаете. Тук става бордюр. Да. Тук ще слагат бордюр. Тук става и бордюр. Цялата улица ще се преасфалтира. Така казах. Това по европейска програма не знае. Предполагам, че да. А табелата къде се не знаеш? Ами... За европейска програма това има табел. Какво ще казва? Каква е на обекта и каква е на изпълнител. Ей, там долу трябва да има, която е за водоснабдяването, за еди какво си, за отводни води и това. В името, когато изпълнител, знаеш къде е? Тук или? Нямам никаква информация. Сериозно? Да. Това е информационната табела или по европейски проект? Тя е пак информационна. Да, тя е информационна, която показва
Да, това е. Това има на този отдел. Ние търсим каква европейска програма е. Те са големите табели. Знаете ли тия? Ами вие това, което търсите, трябва да отидете да го видите на басейна. Няма го там. Еми, значи и там са го Няма. това е положението. 5,4 милиона е. Махаме всякакви огради и глупости, защото привършваме. Съгласен съм, обаче трябва да има една голяма табела, Еми, която е по европейски средства. Вие коя фирма се знаете? Вие сте тази фирма, нали? коя? Лидер проект, това ли? Не, лидер проект е проектант. Да, дата, възложител, така изпълнител, строител, спорт. За спорт, публикен. Не, ДЗЗД. ДЗД, това е Консорциум, който участват много фирми, но една от тях. А вие от тук ли сте? Не, нашата е Старозагорска. Стара Загора. Има от Стара Загора, има от Ямбол, има от София, Ясно, да. Това е много. пълна турба. Пълната база вече. Да. Беше много приятно. На нас Чист и също. здрав. И така, скъпи приятели, приключваме нашата обиколка в град Павликени. В този град, в който от 2012 година до сега са усвоени и се усвояват над 150 милиона лева по различни европейски програми. Мога да ви кажа само, че града е в абсолютни руини, улиците са в абсолютни дупки, окаяно състоянието, положението в този град и не мога да разбера на нещо. Защо във всички градове, които отиваме ние, Поморие, Враца, а сега и Павликени, фирмите, които изпълняват обществените поръчки са от Смолян, Сепарева баня, от София, от Варна, но не и от градовете, които са произвезли тия обществени поръчки. Както чухте в един разговор между мен и този ръководител, който ръководи обекта на стадиона в Павликени, казва Тюрик Гювеч. Гювеч, ДЗЗД, консорциум от много фирми, събрана на едно место. Тези консорциуми, скъпи приятели, са едно нищо друго, освен, че тези фирми, които изпълняват обществени поръчки, нямат съответния капацитет и ресурси. Затова правят толкова много дружества за да могат да се обединяват и за да могат да се разпределят работата. Истината е, че определени фирми от политическата хунта и върхушка на политическа партия, дали ще било ГЕРБ, БСП, тук Емануел Манолов, който е кмет от БСП или от ДПС, няма никакво значение. В европейските програми не се допуска нито една фирма, която не е обвързана с политическата хунта и върхушка, която няма цвят и няма партийна принадлежност. Погледнете този паметник. Тук са загинали герои в най-различни военни конфликти от град Павликени в годините 1912, 1913 година, 1915, 1918 година, 1944-1945 година. Повярвайте ми, тези хора, и чието имена са изписани на тази табела, са умрели, сигурен съм, за свободна и чиста майка България. Това не се е случило нито един път до сега. Благодаря за вниманието. И така, скъпи приятели, това е къщата на кмета на град Павликени. Ето това е къщата, който се казва Емануил Манолов. Ето това е човек, който е бил само кмет, не е бизнесмен. Вижте какъв палат си е направил. Да, по-малка римска крепост от
крепостта на Ваньо Танов. Добре, нали? Много добре даже. Да. Скъпи приятели, в момента се намирам в един стопански двор в град Павликени. Бях си тръгнал за Русе, но се върнах, защото усетих, че нещо мога да стигна до някаква дълбочина на този проект, който е за 31 милиона лева. Ако обичате, как се казвате? Румен Велев се казвам. Искам просто да споделя нещо, което за толкова месеци, откак дойдоха хората да правят канализация на град, което не е лошо, спечелили проект, дай Боже да стане както трябва, но намирам, че работа се върши не както трябва. Тоест, какво имам предвид? Имам предвид, че се полагат тръбите, а връзките за мръсния канал, който за отпадните води, не се вързват. Къде ще отидат тия отпадни води? Не знам. Потъват някъде в стария канал, който е съществувал, ама къде ще отидат, просто не знам. И имам чувство, че един ден тук ще ми се напълни на мен стаята, банята, тоалетната, всичко, но това не е само мое. Само да поясня. Вие искате да кажете, че повърхностните води, отпадните води не са вързани към колектора, който отива към пречиствателна инсталация. Точно това искам. Този абсурд беше същия в Поморие. В Поморие имат проект, който тези води не се вкарат в колектора. Къде отиват тези води тогава? Да, говорим за парите. Значи, един път изкопано нещо, не е направено, зарива се, после пък ще ли да го отриват. Кога ще стане нещо, я го отриват него. Имам чувството, че тук въобще нещо се играе, как се играе. Според вас, кой е виновен за това нещо? Имам предвид... Кмета има ли вина? Знае ли това нещо? Кмета, какво да има вина? Кмета няма вина, той си има надзорници, има си не знам какви си. Кой не си изпълнява задълженията? Ами някои от неговите хора не си изпълняват задълженията. Според мен той знае за това нещо. Кмета не, кмета не. Той не знае. Значи вашия кмет Емануил Манолов беше. Да, не знае, че не се подвързат тези води. Някой не го е уведомил. Според вас, изписват ли се тези операции, плащат ли се от този европроект? Аз съм сигурен, че се плащат и тук става вече разхищение на пари. Тоест, вместо да се икономисат, да се направи нещо повече, ще трябва сега отново да се разкопават, отново да се вържат тия, де са дадени по проект връзки там. Искам да питам нещо. Може ли да използвам вашето име да пусна жалба сигнал до главния прокурор по този сигнал, който вие ми казвате, че в момента се разходят средства, които не са по предназначение или някой изписал операции, които няма да бъдат заприходени или ощудени или така? Сега не съм убеден още, защото проектът не е завършен. Така? Може би това да се направи по-късно. Но ми прави впечатление защо, когато е било разкопано, не е направено това нещо, а трябва да се влагат нови пари, нови горива, нови средства за възстановяване на това, което трябва. За това не съм убеден, да кажа, че... Кога е крайният срок? Трябва да... И крайният срок е, мисля, че юни. Края на май, юни. Скъпи приятели, до края на юли месец, когато примерно бъде крайният срок на обекта, който е по европейска програма и от който са пуснати 31 милиона лева, ние ще направим проверка отново в Павликени и ако това се потвърди, че има проект, не са подвързани към мръсен канал и повърхностни води на част от примерно предприятие. Не само при мен, той има и... Това е целият град, нали така? Целият град. Целият град, че не са подвързани тези връзки, а отново ще се разкопава, това е разхищение на европейски средства и ние ще се вземем ОЛАФ за това нарушение и главният прокурор, за да може да се извърши проверка и длъжностните лица да носят наказателна отговорност. И аз си мисля, че най-големият виновник за това се казва Красимир Герасимов, който е подизпълнител на тая фирма ИСА 2000 ЕОД, който не
изпълнява служебните си От задължения. кой град е той? От Самоков, откъде Самоков. там. Нямам представа. Пак бихте ли повторили пак за камерата? Моля? Как се казва? Красимир Герасимов. Красимир Герасимов, фирма ИСА. Не, той е подизпълнителен. подизпълнител. Колахит ли, как се казва? Колохида ли? Фирма Колхида. Колохида. Скъпи Той, приятели, ето, вижте, вие като тръгнете, гледайте какво е направил, какво е останал след себе си и къде е тръгнал да прави. Друго не мога ви кажа. Просто той не си върши работа как трябва. благодаря ви за вниманието. Довиждане. Че го на земя изпрати, праведна душа ме търси. Ходи ли ангел, търси ме, никъде душа не найде. В едно село на края, в една къща вдовишка, праведна душа намери. Вдовица лежи, умира, деца край нея пищяха. Като си мама умираш, нази, на кого оставяш? Седяле ангел, слушале, много си жалба нажали. Право при Господ отиде и на Господа думаше. Душа вдовишка да взема, децата жално плачеха, плачеха и се молеха. Не можах душа да взема, седем си